Футбол, спорт имаме. На третия ден от престоя си в къщата, Десислава и Азис решиха да демонстрират познанията си в сферата на географията. Преценете сами колко много знаят звездите. Столицата на Чили. Васко, много го закъсахме вече. Ама Васко Ти знаеш ли? Да. Той за това пита, защото... Не. Добре, кажи ми, коя планина се на Чили, върху коя планина е разположена? Чили. Върху... Не е планина, ами той е върху такова вулкан. Не е вулкан, планина. Много най-дългата планина. Де си? Аз съм учила... Андите. Андите, аз когато съм била на Андите, мила, ти си била в Гълъбово. Бил си, не знам къде си бил. Че го изкара. Добре, Канада. Столица на Канада. Да. Калгари. Лъжа. Започва с О. Давам ли друг жокер? Да. Втората буква е Т. Ота? Отава. Да. Ота, то сцена е една стричка. Ей, много си злобна, Магдено, няма да ти говоря. А що не я казала? Ма въобще не ви слушам, бе, хора. Оле, защото ще ти лъсте колко си... Добре. Седнала си да ме притесняваш това. Швейцария. Проведахме един жесток разговор. Швейцария, Хелзинки. Просто... Чакай. Може би... Или Женева. Не е Женева, не. Значи Хелзинки. Хелзинки, нали? Да, айде сега си ти. Окей. Холандия. Оле, край. Кажи някой отбор читаец холандски. Столицата на Холандия, моля. Жокер, моля. Плиз. Х. Още един жокер. Тя с две срички. Виж се на Матилда, видя ли? Точно е са гласи. И гласи. Ха. Хага. Едно към едно. Италия. Не ще ми каза Милано. Сигурна ли си? Да. Не е ли Рим? Не ме излаги пред цяла България. Да видите. Милано е столицата на Италия, момчета. Добре. Рим е съвсем отделно нещо, Ватикана. Чехословакия. Чехословакия няма такава държава, че той е Чехия и Словакия. Чехословакия беше едно време по наше време. Се ходеше в Чехословакия. Чехия столицата На е Прага. пазар, Васко. Да си купуваме еспадрили. Аз съм на летаите. Австралия. О, не знаех го. Първата буква. Колко ще ни се смеят за това нещо. Изложихме ли? И ти не я знаеш. Знам я. За кое ме пита? За Австралия. Австралия, кенгурата. Иначе знаеш. Първата буква не кажи. Н. Не. М. М. Ман. Честър. Манчестър Юнайтед. Е в Англия. Англия. Манхатън. Оле, никой нямаше да го знам това. Добре. Манхатън звучи като квартал на Ню Йорк. Нали? Ма чакай да питам аз дали, че не съм много сигурна. Оле, виж как ме излага, Десислава, много си про. Някой знае ли столицата на Австралия? Столицата на Австралия? Манхатън, какво е Манхатън? Камбера. Така ли? А на Нова Зеландия? Нова Зеландия. Окланд ли е? Не знам. Защото аз казах, че Манхатън Манхатън ли бе, мило? е в Америка, нали? Манхатън е квартал. В момента много яко се излагаме пред зрителите. Играем на някаква игра, обаче и двамата не знаем какво се питаме. Много трудно за теб. Аз не ви знам. Австралия какво беше? Камбера. Камбера, да.